социално на всички приятели във Facebook, TikTok и всички социални мрежи, социално с едно яко незабравимо парче, социално за всички приятели от ресторант Братска среща. Заповядайте тук при нас. Да те жадувам, да те жадувам, и аз се повече да се далеча, и аз се повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо. Да те жадувам, да те жадувам, и аз се повече да се отдалеча, и аз се повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото все пак ще ме помилваш. Главата ми ще падне на гърдите ти. Ще се стопят китарите, ще се стопят китарите, защото аз не съм готов